Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в петък. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа в 128-я ден от войната на Русия срещу Украина. Когато в България правителството не отстъпи на безпрецедентната и срамна атака с лъжи и заплахи от пропутинските политически проксита. Първо, президентът Радев снощи в безпрецедентен за евроатлантически лидер призив застана де-факто на страната на Русия, а не на България. Последва лидерката на БСП Корнелия Нинова, която почти през сълзи поиска днес парламента да отмени правителственото решение. Да не говорим за Възраждане, които ще ли да сезират, забележете, прокуратурата, която да разследва защо България гони от своята територия руски шпиони. Може би така нареченият Копейкин, Костадинов, лидерът на Възраждане, трябва да сезира не Гешев, а главния прокурор на Русия, Чайка. Трябва само да кажа, че преди малко Чехия, която пое от Франция ротационното председателство на Европейския съюз, съобщи, външният министър съобщи, че гони, Чехия гони от днес 70 руски дипломата, именно за да изравни количество дипломати на Чехия в Русия и на Русия в Прага. А преди месец беше изгонила още 18. Чехия гони днес 70 руски дипломата. Много е важно да бъде казано, че ГЕРБ подкрепиха правителството за това, че експулсира руските агенти, като Бойко Борисов заяви сутринта, явно слушвайки се в съвета с нощи от това студио на бившата си дясна ръка Цветан Цветанов, че това гоненето е въпрос на ценностен избор. Въпреки, че стои въпроса какво мотивира Бойко Борисов да открие дискретния чар на евроатлантизма, ако си спомнете забравен по време на скандала Скрипал. И дали това припомнене не се дължи на сянката на закона Магницки. Посланничката Митрофанова, която поиска да не бъдат гонени руските шпиони вчера и да не бъде намаляван грамадния състав на руското посолство в София, вече даде заден ход, като заяви, че възнамерявала, забрежете, възнамерявала, но не го е направила, да повдигне пред Кремъл въпроса за закриването на посолството на Русия в България. Изобщо не е ясно дали Кремъл ще предприеме поредно дипломатическо унижение, след като Путин не беше... Това е друго голямо унижение, ще го видите по-късно в емисията, видеозаписа. Путин не беше посрещнат от никого на летището по време на Каспийския форум. Но дори да бъде затворена сградата на руското посолство в София, това не означава прекратяване на дипломатическите отношения, а дори и това да стане, всяка една друга държава от Европейския съюз може да представлява интересите на България в Русия. Междувременно НАТО и Европейския съюз изразиха подкрепа и съпричастност с България по повод заплахата на Русия за прекъсването на двустранните отношения. Това беше последното решение на Кирил Петков като министър-председател преди да предаде щафетата на Асен Василев. Ето какво каза сутринта Петков. Аз предложих на Продължаваме промяната следващия министър-председател на България да се казва Асен Василев. Човек, на който имам безприкословно доверие, с който започнахме борбата рамо до рамо и с който ще завършим рамо до рамо в един отбор. Един отбор с него, с всички членове на Продължаваме промяната, с всички коалиционни партньори, с всички съмишленици. Време е да запретнем ръкави и да си свършим работата до край. По-късно президентът Румен Радев връчи мандат за съставяне на правителство от Продължаваме промяната на Асен Василев, който, знаете, е вице-премьер и министър на финансите в този кабинет в оставка. Чуйте думите на Василев при получаването на мандата. Господин президент, госпожо вице-президент, за мен това е една огромна отговорност. Мисля, че всички сме наясно, че в кризите, които България трябва да посрещне, е изключително важно да имаме кабинет. Изключително важно е също така този кабинет да работи в интерес на гражданите, а не в интерес на статуквото. И той наистина да отстоява българския интерес и независимостта на нашата държава, така както и първият кабинет на Продължаваме промяната го направи.
Благодаря ви за мандата. Съжалявам за лошия вкус, звук, но така е подаден сигнала от пресцентъра на президентството. БСП ще участва в преговорите за нов кабинет. Има такъв народ на Слави Трифонов, представляван от пажа си Тошко Йорданов. Казаха, че смяната на министър-председателя било имитация и че няма да участват в преговорите. Истината е, че явно хората, които държат партията на Трифонов, не могат да простят на Василев, на Асен Василев, че не даде милиардите за пътните фирми на министър Караджов и не приеха компрометирания Каримански да овладее БНБ. За всичко това ще говорим с политолога и преподавател във Великотърновския университет, доцент Никола Инджов. Иво Инджов. Иво Инджов, разбира се, днес е петък и съжалявам, доцент Инджов. Преди да кажете какво мислите, че ще стане от тук нататък, само да ви цитирам дали има шансове за правителство или за подкрепа на този кабинет, да ви цитирам какво коментира в Твитър Иван Радев. Иван Радев написа: Кирил Петков успя да реализира основните си външнополитически приоритети, макар и с цената на пожертва на собствена политическа кариера. Подкрепи Украина, реши до голяма степен кризата с Македония, прекъсна пъпната зависимост от Русия. Невероятни постижения в невъзможна ситуация. Има ли бъдеще за Кирил Петков? Според мен има бъдеще, и то не само за Кирил Петков, ами за тази млада генерация политици от Продължаваме промяната, която влезе без почти никакъв политически опит право на правителствената сцена и допускайки някои досадни, дразнещи грешки, същевременно забавяйки някои реформи, до голяма степен и поради тромавата коалиционна конструкция и зависимостта от специфични партньори, като Има такъв народ, все пак те направиха политически ходове, които са водораздел в българската външна политика. Добре, мой гост е доцент Иво Инджов. А иначе, спомнете ли си двете основания на Слави Трифонов, с които той се оправда, за да свали правителството заради Македония, където беше намерено решение, но не с чалга викове, а другото основание, че в държавата нямало пари. Оказа се, че и пари има. Парламентът днес прие актуализацията на бюджета, в който разходната част беше щедро раздута. Предвиждат се и енергийни помощи за бизнеса. Затова какво показа тази актуализация на бюджета за състоянието на икономиката и за нерешените проблеми от години на направени реформи в обществения сектор, в местната власт и в високото равнище на корупцията? За това ще говоря с Илия Кръстев, председател на управителния съвет на Асоциацията за иновации, бизнес услуги и технологии. Като говорим за икономика, все по-лоши новини за Кремъл. Не само София не прие ултиматума на Митрофанова за изгонените 70 шпиони, а оказва се, че и цената на природния газ се срина на международните пазари. Ето, което идва успоредно с решението на енергийните регулатори на България и на Гърция да сертифицират прословутият интерконектор ICGB. Много е важно да се види отново чии агенти защитава в България петата колона на Русия. Озлобен до голяма степен от загубата на остров Змийски, Путин, който по много данни вече е взел на ръчно управление армията, та Путин е наредил обстрел тази нощ на Одеса, чийто пряк контрол той загуби с загубата на острова. Загинали са 19 души, виждате телата пред разрушените жилищни сгради, но Песков, Дмитрий Песков, говорителят на Путин, отново и отново цинично отрича очевидното. С думите: ние не обстрелваме граждански обекти. Войната на Путин има вече все по-голяма цена. Спомнете ли си, сега ще го видите, това щастливо усмихнато лице на главната пропагандистка на Кремъл, Маргарита Симонян. Тя казва: ние ще победим за 2 дни в гореща война. 2 дни. Ма какво има да говорим? Това е Украина, вижте. Понимали, що в горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, подавили эти огневые точки, вот мы рекламную паузу это обсуждали. Такая.
Нищо подобно не стана. Русия затъва и вече не може, не и достигат ресурсите, за да води тази война. Затова Путин има намерение чрез нов проектозакон, който Думата ще приеме, да застави бизнеса да обслужва армията и спецслужбите, а руснаците да работят при необходимост за това през, забележете, през нощта, през почивните дни и без празници. Затова и какво показват резултатите от срещата на високо равнище на НАТО, защо буксува настъплението на руснаците в Донбас, защо беше отстъпен остров Змийски, каква информация са търсили руските агенти в България. Затова ще говоря с военния експерт Георги Цветков, който е моят трети гост. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри от Флориана, Малта. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, да кажа, че през нощта над България ще бъде ясно, утре ще бъде предимно слънчево, но след обяд и вечерта над за западната половина от страната ще се развива купеста облачност и на места ще превали краткотраен дъжд с гръмотевици. Максималните температури ще бъдат 30-35, София около 29 градуса. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info.